колко струва касетката 10 минути и 80 минути спрямо въздуха в София? Много обичам една тоалетна, която обществена безплатна за ползване по първия и втория начин. Как ли? Отваряте, затваряте и правите каквото, не искам да влизам в подробности. Но защо там от една касетка за полицейска академия ли? Пак питам въпроса. Да знам какво ще кажете като са обедините. Няма смисъл. Има статистика, има данни на квадратен метър за тези 8 години за новата касетка. Старата касетка 2 пъти по 4. По-предната касетка до 1990 година и до 1980 година и 1970 година, 1960, 1950, 1940, 1930 и някъде в близост. Кои са исторически българите, които са създали точно това на наша територия? Това, което мога да кажа, пък има и така археолози, които много добре са се апгреднали мозъци си спрямо 681 до 1396 година, спрямо възстановяване на нещо си, спрямо по длъжности, стъпка по стъпка, бавно, да не стане натрупване на зрението на мозъка на човека, това са други специалности. Всичко добро!